Днеска София от вчера всъщност е много приятна да пътуваш. Няма по улиците коли и народ. Можеш спокойно да се движиш, а и в църквата е приятно, защото винаги има свободни места. Няма както друг път да има натрупване и хората да се чудят къде да седнат. Брати и сестри, благодарен съм ви, че можем да бъдем заедно този следобед. Проповедта, която предварително зададахме и обявихме, беше свързана с пришествието на Христос и Неговото забавене. Оригиналното й заглавие е забавенето проблем или благословение, или възможност. Когато говорим за пришествието на Исус Христос, ние адвентистите, хората, които четат Библията, хората, които познават учението на Христос, винаги се вълнуваме, защото в центъра, ядрото, онова, което осмисля веста, вярата ни е пришествието на Христос. Всички други неща, които учим, които правим, които ни харесват, които проповядваме, са добри. Те облегчават животът ни, но смисъл на нашия живот, стойност, дава учението за пришествието на Христос, защото без това пришествие няма да има смисъл. Всичко, което правим, всичко друго е безсмислено, ако Христос няма да дойде и ние ще преминем през един живот, подчинявайки се, съобразявайки се с правила, които са добри, високонравствени, етични, морални. Но каква е ползата от всичко? Пришествието на Христос всъщност оплодява, прави истински пълноценен Божият план. И така, повече от 170 години вече адвентистите вярват, че Христос ще дойде и Той ще дойде много скоро. С тая вяра почина и моята баба, която се разделяхме, ми каза, тя беше в съзнание, ми каза, гледай, ние ще се видим там, при Исус. Минаха много години от тогава, тя почина на 94 години, аз бях прилично млад тогава, сега вече съм на възраст, която мога да кажа, че навлиза в ония години, които наричаме зряли. Всъщност те са възрастта на човешкия живот, в който човек има много опитност, но силите му намаляват. И така Христос още не е дошъл. Като четем в Библията, първоначалното ни впечатление е, че Христос досега е трябвало да дойде. Много отдавна е трябвало да дойде. Когато четем в книгите на Елена Вайт, тя казва, досега Христос трябваше да е дошъл. Ние трябваше да сме преживяли пришествието. А като четеме Свещеното писание, става ясно, че апостол Павел сякаш е чакал, че Христос ще дойде в неговите дни. И така неусетно се поражда един въпрос. Много мъчителен, носиш привкуса на леко колебание, разочарование. Защо Исус се бави? То не е обвинение, това не е наше право да обвиняваме Господ, но все пак защо се бави? За да не изпаднем в онова положение на хора, които не знаят отговорите, но задават постоянно въпроси, аз бих желал и да не изпаднем в грешка, когато си намираме отговори, бих желал да прочетем какво ни казва Божието Слово. Защо Христос се бави? Какво ни казва самият Исус Христос? И така, забавенето. Проблем на вярата или възможност за вярващия. Има едно интересно пророчество за съдбата на Ерусалим. То е записано в Даниил 9 глава, 24 и 26 стих. То е част от голямото пророчество, което е познато на изследователите на Библията, наречено 2300 денонощия. Първата част на това голямо пророчество, тая голяма пророческа вирига за 2300 денонощия се казва: 70 седмици са определени за людете ти, за светия ти град, за въздържане на престъплението, за довършване греховете,
за правене умилостивение за беззаконието, да се въведе вечна правда, да се запечата видението и пророчеството и да се помаже през святия. От този най-голям пророчески период, в който Господ разкрива, това е последното пророчество с години. В тая голяма пророческа верига Господ разкрива какво ще се случи от времето, когато евреите се върнат от плен, до времето, когато ще започне съдът над праведните, Божият съд на небето. Но началото на тази пророческа верига започва с един специален къс от време, наречен 70 седмици. Библейски всеки пророчески ден, символичен, е равен на една буквална година. 70 седмици пророчески са равни на 490 пророчески дни или 490 пророчески години. Откакто Даниил видя видението, от онзи миг насетне Даниил знаеше, че започне ли изпълнението на тези 2300 години, това изпълнение ще започне с специален период за еврейският народ. И тук казва, 70 седмици или 490 години, ако веднага мога да го превеждам на езика на буквалното време, са определени за людете ти, за евреите, за святият ти град, за Иерусалим, за въздържане на престъпление. Еврейският народ няма да е извършил най-тежкото престъпление срещу Бога и срещу небето, обричайки и искайки разпъването на Христос, да се довършат греховете, да се направи умилостивение за беззаконието, Исус да умре, за да може да бъде платена вината за греха, да се въведе правда вечна, което означава, че закона осъжда греха на смърт и Бог не променя закона, но плаща тази смърт и казва да се запечата видението и пророчеството и да се помаже при святия. Тук ни дават събитията подред. Даниил трябваше да знае, че всички тези неща щяха да се случат в този къс от 490 години, помазването на пресвятията, кръщението на Христос. И сега казва, 25 стих, знай проче и разбери, че от излизане на заповедта да се съгради изново Иерусалим, до княза Месия ще бъдат 7 седмици и за 62 седмици ще се съгради изново с улици и окоп, макар в размирни времена. Пророкът чува, че ще има заповед да се съгради Иерусалим, а Иерусалим е разрушен от войските на Вавилонския цар Навуходоносор. Иерусалим е превърнат в руини. Въстанието на един от царете на Израиля стана причина Навуходоносор да се върне и да не пожали града. Евреите са считали, че докато не се възстанови Иерусалим, няма шанс за тях. Пророчеството казва, че ще се възстанови и така ще бъдат и обяснява, че за 49 седмици са годините определени за възстановяване на Иерусалим. Уния от вас, които са чели Библията, си спомнят, че когато Исус каза, разрушете този храм и аз за 3 дни ще го възстановя, имайки предвид храма на тялото си, евреите много наивно подходиха и казаха, ти кой си? Храмът е граден 46 години. И това е истината. Когато в 457 година преди Христа Артаксерк Лонгжиман издава заповед, последната, третата, да се съгради Иерусалим, 3 години са били нужни да се подготвят материалите и 46 години е строен храма и започват да градат стената. И така, и казва, подир 62 седмици, значи става 69 седмици, Христос вече е на възраст помазан и проповядващ, Месия ще бъде посечен и не ще има кои да му принадлежат и людете на княза, който ще дойде, ще погубят града и светилището и краят му ще го постигне чрез потоп. И в една седмица той ще потвърди завет с Музей. Всъщност, пророчеството казва, че след 490 години или някъде около 30 и втора, трета година, до 34-та година, в зависимост от кой период, от кой месец тръгва да се изследва историята,
Ерусалим трябва да бъде разрушен. Няма да го има. Но от историята знаем, че Ерусалим не е разрушен 34-та година. Той е разрушен 70-та година след Христа. И сега въпросът е, кое накара Бог да не изпълни пророческото си обещание, предсказание на време? В книгата Великата борба намираме нещо интересно. Приблизително, още 40 години след като Христос обяви съдбата на Ерусалим, Господ отлагаше своята присъда над града и народа. Исус каза на учениците си, когато се гордееха, виж какви камъни, той каза, виждате ли това в Матея 24 глава? Камък на камък няма да остане. Но още нещо Исус правеше, когато беше застанал над Ерусалим и плака. И каза, че той иска да събере чадата му, както квачка събира пилците си. И така, Бог в милостта си отпусна на евреите 40 години милост, дълготърпение, за да могат да обърнат поведението си, да го променят. Но нищо не се получи. Скъпи приятели, човешката логика трудно може да обясни и да разбере тая проява на милост от Божия страна над един народ, който отдавна е преминал границите на търпимост от човешка гледна точка. Исус ги моли, Исус ги лекува, Исус възкресява, а те викат разпни. След като Исус възкръсна и се яви на повече от 500 човека, нормално беше поне да кажат, ей, ние сбъркахме. Но и тогава не направиха това. Въпреки всичко, брати и сестри, Бог отпусна на еврейският народ 40 години милост. Запомнете, от тук нататък, като минавам през проповедта, ще се срещаме с два фактора. Фактора време и фактора човек или човеци. Тези два фактора Бог използва. И ще видите, че единият винаги отстъпва пред другият фактор. Фактора време винаги отстъпва пред фактора човек. Божиите действия, защото ние говорим защо Исус се бави, винаги се различават от нашите човешки действия. В Лука 9 глава, 51 до 56 стих е описан случай, когато Исус искаше да влезне в едно самарянско село и изпрати учениците си да подготвят за отиването му, но библейският доклад казва, те не го приеха. Те не го приеха. И понеже не го приеха, представете ли си как са се чувствали учениците? Отива Спасителя на света, Божият син, извора на живата вода, автора на живота, отива там. Те не го приемат. И тогава двама от учениците, като видяха, че не го приемат, Йоан и Яков, изрекоха онези знаменати и познати на всички ни думи. Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както стори Илия? С други думи, Господи, Ти си дошъл. Ти ги посещаваш, те те отхвърлят, няма нужда. Какво да правиш повече за тях? Да падне огън, както Илия каза, и да ги изгори. Вижте отговора на Исус. А той се обърна и ги смъмре и им рече, вие не знаете на какъв сте дух, защото човешкият син е дошъл. Не е дошъл, по-скоро казва текста, някъде казва е дошъл не да погуби, в моя превод казва не е дошъл да погуби, а да спаси човешките души. Да, самаряните в този момент заслужаваха такава съдба. Никой нямаше да укори Христос, ако се беше съгласил, защото те по един много груб начин отказаха да го приемат презрително и предизвикателно. За съжаление обаче, реакцията на Исус показва,
че истинското посещение на това самарийско село предстоеше. Бог щеше да им даде шанс отново, да имат нов шанс. Божията милост е предназначена, Божия дух е предназначен да даде шанс да спаси, да бъдат изчерпани всичките възможности за спасение. Бог не може да постъпи по друг начин. Неговата милост, Неговата любов, Неговото търпение са предназначени да спасяват. По някои пъти ние се чудим: Господ този как го търпи? Господ тези как ги търпи? Но Божията милост надхвърля нашите възможности да разбираме. Границите на Божията милост се различават от границите на нашето разбиране. Бог действа в съответствие със своя характер. 103-я псалом, 8 стих, научаваме нещо, което е много интересно. Когато ни спохождат такива мисли: бе, Бог този или тези как ги търпи, тук псалмиста казва нещо, което трябва да помним. Жалостив е Господ и жалостив и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Не ще изобличава за винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито е въздал нам според беззаконието ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма милостта му към ония, които му се боят. Брати и сестри, Давид казва: Господ е жалостив и милостив, но разбира, че не е казал всичко. От своята опитност Давид разбра, че Бог, границите на Божията жалост и милост са по-големи от нашето разбиране. И продължава и казва: Той е дълготърпелив. Колко значи дълготърпелив? Няма граници. И казва: много милостив. Не ще изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. С други думи, той може да се е разгневил в този миг, но гневът му не ни обрича на гибел. И казва: не е постъпил с нас според греховете ни. С други думи, мислили ли сте какъв би бил животът ни, ако Бог следва нашия модел? Сбъркаш ли и да го няма друг? За нас нямаше шанс. Бог е бил много добър към нас. Затова той е бил и е милостив и към другите хора. Те са също негови деца. Неговата милост и любов нямат граници. Мислили ли сте какво би станало, ако ние сме като него? Ако ние казваме: Господи, ако трябва, забави се, но моля ти се, нека да бъдат спасени моите съседи, моите близки. Или нека да бъде спасен този човек, който се опитва да ми прави зло. Една илюстрация на Божиите действия намираме в притчата, която е записана в Лука, 13 глава. Позната е под притчата за безплодната смокиня или смоковница. Насадил стопани на една смоковница, дошло време да ражда, отива за плод, няма. Градинаря казва да я отсека. Щом не ражда, тя е родена за да ражда. И стопанина казва: не, остави и тая година. С други думи, дай и благодат. Нека да има възможност да видим дали пък няма да остане. Бог се съгласява да удължи понякога времето, скъпи брати и сестри и приятели. Защото времето за Него не е решаващ факт. За Него водещото и съдбоносното сме ние човеците. Той не потъпква плановете си, не ги променя, но е заложил, както ще видим от тук нататък, във всяка притча, която четем за пришествието му, винаги има забавяне. Няма нито една притча, която да илюстрира, да представя илюстрация за отношението на Бога към грешния човек или за пришествието, ако не присъства забавяне. И така, по отношение на унищожението, Бог винаги удължава
благодатното време така изглежда в нашите очи. Всъщност за Бог време няма. За нас има време. За Бог време няма. За нас има време. И така, защо се бави Бог? Първо, онова, което четем от Свещеното писание, ни разкрива, че неговият ум и нашият ум са различни и затова бавенето понякога в нашия ум е много болезнена тема. Защото Божиите планове и нашите планове и нашето разбиране за неговите планове се разминават. Ние много трудно вникваме в Божиите планове. Човешката ни логика не може да ни направи способни да разберем точно коя е главната цел. Ние по принцип казваме, да, Господ е обещал и Той трябва да го изпълни. Бог казва, да, аз съм обещал и ще го изпълня, но крайната цел на моето обещание е да има спасени хора. И така, можем ли да намерим задоволяващи отговори в Свещеното писание? Какво ни говори Бог? Защо допуска забавянето? Първо, това, което прочетохме в 103-я псалом, сега ще прочетем 11 и 13 стих. Защото, колкото е високо небето от земята, толкова е голяма милостта му към ония, които се боят. Както баща жали чадата си, така Господ жали ония, които му се боят. Значи ние разбираме, че Бог проявява не просто милост към някакви творения, а Бог е в позицията на баща. Разбирате? Едно е, когато трябва да проявиш милост към някой, който ти е чужд. Друго е, когато трябва да проявиш милост към своето дете. Както баща жали чадата си, така и Господ жали. С други думи, милостта му е предназначена да даде шанс на непокорните му деца. Жалостта му го кара и го задължава, казвам, ако мога да използвам в благородния смисъл този израз, въпреки често неразумното и предизвикателно поведение на децата му, неговата жалост го задължава да им даде още един шанс. Това е първата причина. Той е милостив баща. Второ, той иска не просто да спаси, а да даде възможност на децата му да се покаят. Бог, освен че е баща и правда, децата му да доброволно да решат да извършат промяна в живота си. Апостол Петър пише, 2 Петрово 3 глава, 9 стих, така: а Господ не забавя това, което е обещал, според както някои смятат бавенето, но заради вас, не казва заради времето, не казва заради белезите, заради вас търпи дълго време, понеже не иска да погинат някой, но всички да дойдат на покаяние. Не казва безкрайно време, но дълго време. Колко дълго, той знае. Заради вас. Веднага времето, фактора време отстъпва и на преден план излиза фактора човек. 15 стих. Изчитайте дълготърпението на нашия Господ като средство за спасение, както любезният нам брат Павел ви е писал. Считайте, казва апостол Петър, дълготърпението, повече отколкото е допустимо, като средство за спасение. И така, скъпи приятели, брати и сестри, Бог не забравя, нито забавя. Той търпи, защото не иска някой да погине. За дълго време, но не безкрайно, за да дойдат до покаяние. И сега се връщам към Йерусалим. Божията рабиня пише, Елън Уайт пише в книгата Великата борба, 21 страница: децата нямаха случай да приемат светлината, която техните родители презряха, и Спасителят желаеше да даде и на тях светлината си. Той желаеше да им даде случай да видят изпълненията на пророчествата не само в раждането и живота му, но и в неговата смърт и възкресение. И така, защо Бог допуска забавяне? Защото е милостив баща, защото
иска да даде време за покаяние, за промяна. Трето, третата причина е важна. Грехът да стане не очевиден, а очеваден и да презрее. В Откровение 14 глава 13 стих, вижте сега четем, когато от небето се чува заповед към ангела, който държи сърпа си и казва: простри сърпа си и жени. Откровение 14:15. Защото е настанал часът да женеш. И сега слушайте. Понеже земната жетва е не озряла, а презряла. С други думи, когато представя картинно как Господ ще реши проблема с злото, в тази картина Господ разкрива, че Бог е дал шанс на злото още малко, за да стане явно, да презрее, да стане така, че никой да не каже: ама аз не мога да го видя, не съм го видял това нещо. Може ли някой да каже: ама що говорите за разводи? Има ли такова нещо? Що говорите без морали? Има ли такова нещо? Що говорите за безнравственост? Има ли такова нещо? Днес, откъдето и да се обърнеш, тези неща ще избудат очите ти. Няма как. То няма къде да се обърнеш да видиш добро. Няма на къде да се обърнеш да видиш добро. Една вечер към 10 часа приключих работата си на Солунска и се прибирам, и там има една дискотека, не знам как се казва, на Ангел Кънчев, тя е много известна. Често стават побоища. Вечер е тълпи народ, дечица 16-17 годишни, 20 годишни батковци, полудрогирани, другирани. Една вечер към 1 часа си тръгнах, на улицата те бяха като такива едни отнесени, но тази същата вечер, за която ви казвам, и беше лятно време, миналото лято, края вече на август, началото на септември. И едни момичета казват: много ни е топло, и се събличат. И една жена върви с мъжа си и му казва: кажи ми на къде да погледна. От тук като погледна голо, от тук като погледна голо, от тук... Кажи къде да погледна. Като погледна, казва, надолу тротуара разломен, и кажи ми, казва, на къде да гледам. И аз минах и казах: госпожо, що не погледнете в Библията? Тя ме погледна и каза: господине, то не остана вяра вече в Бога. Казвам: добре, то може да не е останало. Въпросът у нас останало. И така, третата причина, поради която Господ се бави, е грехът да стане толкова явен, не очевиден, а очеваден. Не да е озрял, а да е презрял, та да няма нито един, който да пожали за унищожението му. И сега искам да прочета онази история, която познаваме всички в Битие 18 глава. Там е описан случай, когато двама ангели посетиха Аврамовия дом, Аврам ги посрещна, разговаряха и стана ясно, че те са дошли да нанесат съдби над Содом. Бог изпраща пратеници, специално упълномощени, да унищожат Содом и Гомор. Но вижте, има нещо много интересно. Той е свързан с нашата тема, не знам правило ли ви впечатление. И рече Господ: понеже викът на Содом и Гомор е силен и понеже грехът им е твърде тежък, какво повече да чакаш? Вижте обаче колко прави Бог. Ще сляза сега и ще видя дали са сторили напълно според вика, който стигна до мене. Ако не, ще узнае. Сякаш Бог не знае. Не. Този момент нападането на огъня е трябвало да стане много по-рано. Но Бог реши да слезне, да отиде. Помните ли какъв разговор води Авраам с тях? Господи, ами ако има 50 човека, няма да го унищожа. Ами ако има 30, няма. Ами ако има... няма. И Авраам спря. Щото знаеше, че и толкова нямаше. И те отидоха в Содом. И казаха на Лот: виж, има ли някой тук от твоите хора?
отдавна огън трябваше да изпепелил Содом и Гомора и околните им градове. Този център на зараза. Но каза, ще слязна и ще видя. Отново миг на милост. Бог никога не избързва, скъпи брати и сестри. Той винаги изключва всяка причина, дори най-малката, за да пропусне възможност да се спаси който и да е грешник. Зетовете на Лот имаха своя шанс. Обаче на тях им се видя, че се шегува. Как ще стане това нещо? Вижте, в книгата на пророк Исаия, 3 глава, 9 стих, пророк Исаия е записал нещо пак свързано с развитието, озряването и презряването на греха. Исаия 3 глава, 9 стих четем. Изгледът на лицето им свидетелства против тях. И те, както Содом, вършат греха си явно, не го крият. Горко на душата им, защото сами на себе си въздадоха зло. И те, както Содом, вършат греха си явно, не го крият. Ама къде бил изписан греха? Свидетелството на лицето им. Видът на лицето свидетелства. Вижте, обикновено грехът се прикрива. Ако някой прелюбодейства, гледа да се прикрие. Не винаги успява. Господ казва, греха ще намери. Веднъж пътуваме с моята съпруга, преди години за Търговище се прибираме и рано сутринта, много рано, към 5 часа, и гледам, следи от спирачен път и една мантинела. То тогава бяха едни железа на река, преди Богомилово, мисля, че беше Старозагорско. И казвам на жена ми, тук нещо е станало, я да видя, и като слезнах, една кола долу. Той е като рекичка, такава полусуха, долу, и се чува пъшкане. И нямаше какво да се направи. Спрях една кола и казах им, моля ви, те се обадиха, дойде тогава милиция, докараха трактор и кран, и си спомням и досега молбата на шофьора. Моля ви, не знам какво ще правя. И ми каза на мене, господине, можете ли да не кажете, че с мене е имало жена? Жена ми купиха, родителите и подариха тая кола, и аз се взимах с нощи и това не е моята жена. И му казах, не мога да кажа. Не го искайте от мене. Ще откажа да свидетелствам, но няма да кажа, че не е имало с вас жена. Не мога да излъжа. Разбирате ли? Грехът във всъщност обикновено се крие. Човек се стреми да се скрие. А тук видими следи от присъствието. Лицето казва, изгледът на лицето им свидетелства. Вършат греха си явно. Не се срамуват. Тази безочливост на греха и греховното поведение вече стана традиция. Не, тя стана модерна. И за съжаление от всякъде, от медии, от всякъде. И тук казва, грехът трябва да стане явен. Толкова явен, че да буди напълно отвращение. Друга причина, която има забавянето. Грехът да покаже истинската си същност. За да не стане така, че децата ни да казват, там онези, които пушат трева, колко са щастливи. И къде е щастието? Нека да отидат да видят как се лекуват наркоманите, за да видят къде е щастието. Или да отидат в градинката Свети Никола, на Пиротска, за да видят младите майки, наркоманки с децата си. Как ги молят мъжете им да се върнат и те не се връщат. Да отидат да видят не хора от ромски произход, а българи, деца млади, които са станали жълти и изпити, нямат зъби на 18 години. Бавенето обаче не е произволно и безкрайно. Казва Господ дълго търпи, но не казва безкрайно търпи. Господ казва в книгата на пророк Еремия, 15 глава, 6 стих,
Обръща се към хората, които са го отхвърлили, които са държали зле, и той казва, които са отхвърлили неговата милост. Вижте какво казва. Ти си ме отхвърлил, казва Господ, и отишъл си надире, затова ще простра ръката си против тебе, да ще те погубя. Чуйте сега. Дотегна ми да ти показвам милост. Той е Бог, който понякога не го разбираме защо търпи, защо чака, защо дава благодат. Казва, че идва един миг, в който не свършва Божията милост. Някой казва, като свърши... Не, Божията милост никога не свършва. Но когато милостта не допринася полза, не е полезна, когато се превръща в гавра за грешника, Господ казва, за какво да ти давам милост? Колкото повече време ти давам, толкова затъваш греховете. И вижте сега какво казва пак в една от хубавите книги, които третират библейски теми, животът на Исус, 476 страница. На човеците от всеки век се дава едно време на просвещение и привилегии, едно благодатно пробно време, за да се примирят с Бога. Но тази благодат има граници. Милостта може да се предлага с години и да се отхвърля. Бог дава години, човеците ние отхвърляме. Бог дава годините, човеците отхвърля. Както Содом и Гомор. Но идва време, когато тя се предлага за последен път. Помните ли, влезнаха ангелите и казаха на Бог, виж, има ли някой тук? И те се погавриха с Божията благодат. Отидоха и искаха да извършат с тях гносотия. И ангелите ги ослепиха. И дори когато ослепяха, не пожелаха да се поправят. Беззаконието стига върха си. Така Библията казва, че е моментът, в който прелива чашата и Господ казва до тук. И така. Защо Господ се бави? Защото е баща, защото ни обича, защото има милост, защото има любов, защото грехът трябва да се развие, но какво е човешкото отношение към Божието бавене? В посланието на апостол Петър той казва, че ще дойдат подиграватели, които като ходят по собствените си страсти, ще казват, где е обещаното му пришествие, защото откак се помнят бащите ни, всичко така си стои. Едни се подиграват. Те казват, пришествие. Какво бе? От кога се говори? Кога ще е това пришествие? То няма да го има. Това е за слабите, страхливите да бъдат оплашени. Бавенето служи на тези хора като възможност за нечестиво поведение. Казва, ходят по собствените си страсти. Бавенето им служи като аргумент да оправдаят неверието си. Това, което те правят, е крайно неразумно, но те не го разбират. Те не искат да го разберат. Откакто са починали бащите ни, всичко така се стои. Същия ли е светът? Не е същия. Светът се промени и се променя главоломно. Няма нищо общо с онзи свят, който беше преди 50 години и сега. Няма нищо общо с света преди 20 години и сега. Сега промените настъпват на всеки 2 години в обществото. Вие понякога не може да познаете улиците. Променят се витрини и всичко. Светът бърза да запълни тая своя празнота. Други се съмняват. Пророк Езекил в 12 глава, 22, 27 и 28 стих е записал, че в ония дни, когато Господ казвал на евреите, че ще се сбъдне това, което е предрекал. Чрез пророците казвали, дните минават, а никое видение не се сбъдва. Дните минават. Човеците понякога се опитваме да поставим Божиите планове и действия в рамките на своите желания и своето виждане. Ние си определяме някакво време и пъхваме там Божиите планове. Скъпи приятели, отново ще кажа, времето за човеците, нас човеците и Бог тече различно. За Бог то не тече. За Бог, казва апостола, един ден са като 1000 години и 1000 години са като един ден. За Него времето не тече. Времето идва от Него. За нас тече. Ние сме ограничени. И така. Но Бог има план и следва този план.
Апостол Павел каза, когато се изпълни времето, Христос се роди от жена, роди се и под закон. Често на нас не се иска изпълнението на Божиите обещания да бъдат в по-далечно или в по-близко време. Зависи от състоянието, в което сме. Миналата седмица посетих едно семейство. Възрастната баба е болна, майката и таткото са починали, внучката се е задумила сега и очаква бебе. Те са приятели, наистина, така както ние казваме, наистина този църковен термин. Са хора, които са се запознали с Библията от доста време. Бабата е ходила на църква, не се е кръстила, вероятно ще се кръсти скоро, но е доста възрастна. Майката и таткото са били колебливи и така живота им приключва. И когато бяхме там, бабата казва: сега кажи, тя ми казва: Коле, кажи ми, Коле, кога Христос ще дойде? Ами казвам: сестро, нямам пророческа дарба, но аз от това, което виждам, считам, че това няма да е толкова далеко. Тя казва: моля ти се, моли се, казва, да дойде по-скоро да дойде. Ако може утре да дойде. Тя има проблем здравословен, вероятно тази болест е тежка и ще скъси живота и много бързо. Тя го знае, но го приема с доверие. В това време внучката от другия край, един огромен хол и една като кухненски бокс, така: баба, моля ти се, не дай бърза сега. Нека да почака малко Исус да се роди бебето, да му се порадваме и тогава. И аз им казах на двете: виждате ли, що Исус не идва? Ние нямаме съгласие кога да дойде. На бабата й се иска да стане бързо, на внучката й се иска да дойде, ама малко по-късно. Тя има добро отношение към Исус. И така, едни се подиграват, някои се съмняват, други не са сигурни дали искат точно сега да дойде, някои злоупотребяват с Божието бавене и закоравяват в греха. Спомнете ли си притчата за лошия слуга в Матея 24 глава? Понеже господарят се забавил, слугата почнал да яде, да пие, да бие. Въобще, той всъщност използвал забавянето като причина да практикува неща, които господарят няма да одобри. Някои се отнасят с презрение. С Божията благост апостол Павел казва: да не би да презираш Божията богата благост. И така, други се отпускат. Те казват: Господи, когато кажеш, тогава ела. Обаче се отпускат и притчата за 10 девици. Спомняте ли си в Матея 25 глава? Додряма се на всички и заспаха. И така, когато разглеждаме всички тези неща, за да приключим в рамките на времето, аз се питам: как влияе забавянето на идването на Христос върху нас? Защото според Библията има една група хора, за които не времето, а Христос е най-важното нещо. Вижте какво пише апостол Павел. Тъй като той е апостолът, който пише най-много за Христовото пришествие, посланието към филипяните, 3 глава, 7 и 8 стих, апостол Павел пише: но това, което беше за мене придобивка, като загуба го счетох за Христос, и още всичко считам като загуба, заради това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Христос Исус, за когото изгубих всичко и считам всичко за измет само Христос да придобия. И сега вижте, отива по-надолу и казва: и да се намеря в Него, без да имам за своя правда оная, която е от закона, но оная, която е чрез вяра в Христос, т.е. правдата, която е от Бога, въз основа на вярата. И още по-нататък: да позная Него, силата на Неговото възкресение и общението в Неговите страдания, ставайки се образуван смъртта Му, дано всякак достигна възкресението на мъртвите. Апостол Павел пише, че няма по-голяма придобивка от това да бъдеш намерен от Христос и ти да намериш Христос. И за апостол Павел не буквалното събитие на пришествието е важно,
а той счита, че пришествието за него е започнало от мига, в който е познал Христос. Христос в него. И затова, скъпи брати и сестри, най-благословената опитност на очакващите пришествието е онова преживяване на пришествието на Христос преди пришествието. То е когато Христос дойде в душите ни. Когато в живота на човека Христос присъства и човека казва: Господи, Ти идваш когато решиш. Не е мое време, нито мое право, аз да определям времето. Времето не е мое, аз не мога да разполагам с него. Но ако Ти си в мене и Ти си дошъл, аз съм сигурен, че когато дойдеш и ако Ти си в сърцето ми, за мене пришествието не е проблем кога ще се случи. Христос в сърцето и в живота на човек. Най-силните християни са уния, не които познават пророчествата. Има даже толкова добри познавачи, че се опитват да изчисляват години на пришествието. Последното, което чух, беше и то човек от Адвентната църква, че Христос ще дойде 2008 година. 2008 година. Беше 2000-та година. Сега някои говорят за 2012 година, като правят едни асоциации с някакви предсказания на майка. Но това беше адвентист, който започна, изчислява и прави, и струва и толкова труд. И аз му казах: виж, Христос няма да дойде. Знаеш ли защо? По простата причина, че Той няма как да се съобрази с твоя план. Ти готов ли си, ако сега дойде? Опитвам се. Слушай, погледни около нас колко хора има, не са чули. И вместо да отидем да им казваме за Него, ние сме седнали да изчисляваме координатите на Христовото. Не е наше право. Нито имаме тая възможност. Единственото нещо, което мога да направя и с което Христос ме е натоварил, е да каже на хората, че Бог ги обича и че Той е Бог, който ги обича, ще дойде. Днес говорих във връзка с Адра и им казах, че аз имам убеждение защо Христос не е дошъл. И им казах: не ме считайте за смахнат. Христос не е дошъл, защото когато дойде, Той ще раздели човеците от едни от дясно, други от ляво. Нали така беше? И знаете ли защо не идва? Защото не иска тези отляво да са повече от тези отдясно. Защото Христос казваше: идете, ние казваме на хората: елате в църквата. И си седим в църквата, хората ни идват, те няма що да дойдат в църквата. Ние трябва да отидем при тях. Това е истина. И Христос все още удължава благодатното време. До кога не знам, не мога да кажа. И така, апостол Павел казва: за мен пришествието е важно, но аз съм готов на всичко да познае пришествието му в душата си. Давам му сърцето си, предлагам му живота си, всичко считам за измет. Оттам нататък, кога той ще реши да сложи край на този свят, това е негово право. И така, в заключение, има два фактора, с които Бог борави. Фактора време и фактора деца. И сега аз ви питам, кой е по-важният фактор? Господ казва: не ме интересува покаял ли се Ангел или Левтеров. Не ме интересува това. Или Бождар. Това не. Времето е дошло, штраквам. Били ли сте някога при някоя чиновничка и трябва само една минутка, за да ви услужи? Бук пуска и казва: съжалявам, свърши ми работното време. Бог не е чиновник. Както баща жали чадата си. Той ни обича и прави всичко възможно и удължава фактора време. Има някъде, докъдето може да го удължи. Въпросът ми е сега: ако Той удължава фактора време, ние по-съвестни ли ставаме в нашия християнски живот? И сега да се върна към проповедта. Забавянето на пришествието проблем ли ми е? Бог го прави, за да имам проблем, или е благословение за мен? Как мислите ви?
Забавянето на пришествието, уважаеми брати и сестри и приятели, е благословение. Възможност за нас да погледнем своята готовност, а и да погледнем хората около нас. Имаме ли още на някого да каже? Когато съобщиха, че ще има книга на годината мисионска, седнах да си правя списък. Колко човека бих желал да посетя и да им дам по една книга? Писах. Стигнах до едно число, няма да ви го казвам. Беше доста голямо и казвам, и няма друг. Легнах, сам съм сега от дома, заспивам и изведнъж чувам, едно име го чувам. И се сещам, че става въпрос за моя командир от казармата, за когото разбрах, къде живее в Пловдив, наскоро разбрах. Станах, написах неговото име. Събуждам се сутринта, казвам, чакай да прочета списъка, отнеме 10 минутки и започнаха да ми изплуват нови и нови имена, само които аз познавам. А непознатите хора? Направих си труда през деня да звънна в Софийския градски транспорт и да попитам, можете ли да ми кажете колко ватмани имате? И служителката каза, господине, защо? Казвам, пастор съм, искам да им подаря по една книга. Каза, господине, не можем, трябва да дойдете тук, трябва да питам шефовете. Абе, казвам, госпожо, нищо друго не ме интересува. Не, казва. А колко автобусни шофьори има? А колко магазинери има? Само, вижте, ако решим една вечер да отидем в подземния паркинг на Сити Център, да сложим на всяка кола по една малка брошурка, са 1600 паркоместа, доколкото знам. И така, забавянето проблем ли е? Дали Христос ще дойде днес или утре? Или е възможност, която можем да използваме? И ви насърчавам. Не бойте се от това, че времето сякаш малко се удължило. Нека бъдем благодарни на Бог, че ни е позволил да видим не само изпълненията на пророчествата на последните дни, а ни е дал и шанс да се включим в онази голяма Негова програма, да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Амин.